Е, такова локахна покривана сграда. Ей! Първия ни успех за месеца. Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Нещо като съди и го гледаме. Някога се ръли. Проститутка в GTA 5. Стриптизма. Да. Тръгва влака от София за Индия. Чап, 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 тръгва кака да те отрака. Ай, стига и толкова. Тук след това ще имам много тиктокери и може да хвана тази тиктокърка къде искам да я шибам в КНФ. Да. Ако искаш от тебе да си плащаш прасковката и чакай ни отвън. А вижте путището. Кога го завря? Взимай си го. Как? Перфектно. Кой плащате? И двамата. 50 на 50, да. Приготви ни аксесуари, имаме за Сашо. Аре, Сашо. Айде, отиваме на компаса. Опа, забрах тук всички сваркаджи. Чакаме още един чешмар. Чешмар. Сашо от тук е вече, просто не го виждаш. Рекрутнах армията. Какво правиш? Аре бе, кажи нещо. Ще я казвам. Еми, надвиж го на скупа, кажи му и на него здрасти. Съксес! Ще ми бутне телефона от ръцете още малко. Що седим? Айде, айде, какво се охранява? Той още не знае какво става, нали? 10, не. Още не знае. Казах му, че водиме 0-12, 0-13 да ги... 0-12, 0-13? Това са 5 години. 12-13 да ги... 12-13 годишни? Да. Да ги репне? Не! Е, какво ще ги прави 12-13 годишните? Да ги мачка. Помоли се, това е свещеното място. На компаса. Кой компас? Той е който е тука. Кой компас дето е тука? Шшш! Аре, ставай скилта се ли? Поне това е ритуал. Това е религиозно място. Тук се молим на компаса. Това е ритуал, там има един компас, който ни насочва. Чува се дали ще ме разпознае? Не сме се видели толкова. Боса ли? Той ще разпознае. Не, брат, Ирен не ме разпозна. Еми, защото е Ирен. Е, за прав. Нещо. Окей, окей. Това не е пътя. Забъркал. Загуби боса. Не съм го загубил. Вие нямаше ли взимате сладолет? Шш. Назад е. Еми, къде назад е? Назад е. Къде е назад? Ама е назад, назад е. Мухни. Какво става? Сега ще получи блоджоб. Сега да не ти е в джоб. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. Какво става от тяга? Ти си жив все пак. Първи контакти. Направо. Нема ли ова поздрави? Човек. Здравей, Степан. Казва се боса. Степан също не се познаваме. Хайде всички. Та значи ти си легенда. Сега като намерихме този красавец, айде да хвам гледам сурове. Ето ти, да бе, да. 40 лева изхарчихме. Опа, добре си го упънал тука, бе. Той го упънал. Добре си го упънал тука, бе, шефе. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, c'est the old folks, it goes to show you never can tell. Какво е някаква тайна на боса, знаеш, така ли? Той спре да снима. Какво? Като той спре да снима, няма. Той ми каза. Да? Неща, когато ти ми каза. Що не ми каза?
Той знаеше много обиден, що на мен само се ми казва, а не на него. Абе майо, то пот. Трябва да тичам до туалетна път.